мрачната съкровищница на миналото ни крие безценни легенди и предания, съхраняващи онази забравена или вече чезнеща история на народа български. Земите, по които крачим днес, са пропити с мъките, страданията и героичните подвизи на нашите предци. Техните дела са обековечени в хиляди митични истории, които ние сме длъжни да съхраним. В третия епизод от поредицата ще ви разкрием една от тези истории. Тя идва от село Визица, намиращо се в сърцето на Странджа. Тежките времена и драматичните моменти от миналото не са успели да сломят силата на местния дух, благодарение на който селото съществува и до ден днешен. Днес легендата за Визица оживява пред очите на всички ни. Възникването на село Визица се свързва с превземането на укрепеното селище Ордовиза от турците. За това време има легенда, която разказва за обособяването на областта Хасекия. В тази легенда се казва, че девойка Ездач е сключила облог с турския султан, колкото земя обиколи, тази земя да бъде освободена от данъци и местното население да ползва различни привилегии. Султана се съгласил, девойката препуснала през Странджанските гори и в един от вариантите на тази легенда се казва, че коня е паднал на мястото на днешна Визица. За да увековечи това събитие, султана разпоредил на мястото, където е паднал коня, да бъде съградено село, което нарекли Визица, поради това, че девойката, според пак същия вариант, който цитирам, се е казвала Виза. Според други варианти се казва Стана Ордовиска, но за село Визица в летописната книга е записано, че девойката се е казвала Виза и селото носи името в памет на тази девойка. Не обезпокоявано от данъци и ползвайки се с привилегиите, дадени от турския султан, селото процъфтявало до момента, в който заинтересовани лица са унищожили фермана, което е станало някъде в началото на 19 век. От тогава започват трагичните години за визичани. При едно отсядане на четирима турци в селото се е случило така, че след напиване турците са посегнали и озлочестили някои девойки от селото, което накарало мирните визичани да сформират една дружина, която причакала заминаващите се турци извън селото и съответно ги е наказала със смърт. Турската власт потърсила изчезналите турци и след като намерили труповете, но не открили авторите на това убийство, турските власти разпоредили селото да бъде обложено с кръвнина и от всеки жител да се събират непосилни суми за обезпечаване на тази кръвнина. Това принудило визичани да се разселят, като са позовали на някакъв закон, турски закон, в който се казвало, че ако селото бъде цялостно разселено, наказанието кръвнина отпада. И във връзка с това визичани се изселили на 3 км навътре в гората, съградили ново село, което също нарекли Визица. Но 10 или 15 години по-късно на това място, което са градили новата Визица, започнала епидемия, която косяла и младо и старо. И това накарало инициаторите на изселването наново да искат да се върнат в днешна Визица. И през 1870 година всички целокупно са завърнали, останалите живи, се завърнали на днешното място и живота в Визица продължил без някакви сериозни сътресения до 1886 година. В резултат на съединението на Източна Румелия и Княжество България, селото остава на границата между Турция и България и поради тази причина селото отново е разселено, изоставени са къщи и ниви. И това продължава до 1913 година, когато в Визица се заселват бежанци от Източна Тракия. Българи, бежанци, прокудени от родните си места, се установяват тука, отново се разраства селото, отново започва да кипи живот. През 30-те години има изградени две дъскорезни фабрики. След това по-късно
има горско стопанство, има трудово-земеделско стопанство, училище, читалище. Но след започналото обезлюдяване на селата от Странджа, което обезлюдяване засяга и Визица, в селото останаха ограничен брой жители, вече в пенсионна възраст, няма поминък, но хората тук се тачат традициите, продължават да честват местния празник Свети Илия, почитат църквата, поддържат я и се надяваме, че селото ще продължи да съществува и за в бъдеще.